А, аз изтеглих. Аз изтеглих една мисъл на Емерсън, която гласи, че нищо велико не е постигнато без ентусиазъм. Това, което мисля, е, че добре, преди не заеквах толкова, сега в някакъв момент. Да, но когато да си кажа нещата и всяко едно всяко едно постижение, което ни е накарал да се чувстваме доволни от себе си. Преди да преди то да се да се превърне в личен успех. Успех е било идея, на
сме повярвали и вяр колкова време трябва да говорим? Няма че, къде ще стане? Добре. И вярвайки в идеята сме започнали да действаме докато не сме получили резултатът и кой ще го кажеш вместо мен? Ентусиазмът е точно тази вяра, че нещата са че нещата са че нещата
почна да се оттечавам себе си. Кажи го както трябва. Че нещата са са осъществими и това всъщност ни кара да действаме и да постигаме успехите си. Да. Това е ентусиазма. Сори, че беше толкова дълго, но